Това е много важен победител. Тази категория е много важна. Много шум за Михайла Филева Инкогнито! Добър вечер, Благоевград! Добър вечер, България! За мен е огромна радост тази вечер отново да съм тук, защото тези музикални награди всяка година са празник за нас. Това е наистина празник за българската музика. Едно от първите неща, които така за което мечтаех, ама наистина искрено, беше да имам албум. И тук идва ред на благодарността за всички от тези хора, които сбъднаха тази моя детска мечта. Благодаря на моя музикален продуцент Графа, на Монте, на всички артисти от Монте, които с гласовете си или с авторския си талант допринесоха за това албума да звучи по този начин, по който аз си го представям. Благодаря ви сърдечно на всеки един от вас, който е гласувал и смята, че наистина Инкогнито е албума, който той е избрал за свой за тази година. Благодаря ви.